Керана Ангелова, Елада, Пиньо и времето, прониква дълбоко в едно трагично за българите време, когато от източна Тракия бягат много българи след края на Междусъюзническата война. С вътрешно проникновение и съпричастие са разказани страстите на героите, които, за да се спасят, минават през пъклото на ужасите и погромите. Темите, които засяга авторката са времето, което умира и се възражда. Как разделенията се разпадат и сякаш малкото и голямото, битовото и космическото, древното и модерното, божественото и човешкото, още не са се отдалечили. Романът на Керана Ангелова Елада Пиньо и времето е носител на няколко литературни награди, от които белетристична книга на годината на Сдружението на българските писатели, награда на името на блага Димитрова, на граждански форум българка, награда на читателите от конкурса на фундация Вик.